Коста хора, аз съм на Шипа, тук на мен спаса и тиенчета отново в играем в Hypixel, ще играем такова соло, защото като сме тим, трябва човека да няма играем соло тим и затова. By the way, тиенчета в момента снимай канал, ще бъде до описанието, може да видите и от имата гледна точка за какво стана въпрос. И спаса също да не. Така. Я, я. Не бе, брат, не бе, че ми отрива направо машина. Ей, пикал. Колко е вижу? Пикал. Уби ме. Тиен, че той хип на първия хунт. Ело, ело, аз спас бие комбота като кънт. И падна като мънт. Уй. Как паднах, брат? Нико, само аз съм жив, бачи, акто. Поне погледам как си излагаш, брат. Ей! А че как ми го послал това е спасе? Виж го, човек, да ще е first round into the void, брат. Спасе, човек. Е, човек. Човек, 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 не човек. Опа, искам ли в нахуй сервера? Никога. Е, това искам ли... Къде сте, брат, че сте по джапан? Как забия? Че ли го забия? Няма... Няма лошо, брат. Как той ме запуши, бе, бате? Нека си позволява да ме запуши, бе, бате. Е, втора на ме. Е, умия. Инвайди ме пак. Само да ви кажа, кога че е, че имам номерина, сетих си. Ако е скифет, на 4K ще ги релисна. Бисла няма кога. Ако ги направиш. Защо бе, човек? Искам, някой ден и аз да има... Ау, спаси! Не! Ааа! Майко... Шип? Не бе, спаси, приятел си ми бе, брат. А, ти си ми го забрат. Майко... Майко... Ай! Ти че беше, брат? И кой го има един час, само да му уби, само да му кюниш, брат. Нищо по-хубо няма от тебе. Нищо по-хубо няма от тебе, брат. Педерас, мършав, долен. Да, това е втора част, вика. Нашата, така, нашата, на мене тъта, на спаса четвърта, на него втора. Ева, нубо. Некъв ми, некъв ме ръшна. Това ти каста. Нема е за спаса, брат. Спаса ръшва без диска, ти. Без диска, кале, без диска. Спаса без диска, да. Нали, това е в кавички си, пак. Много си ми. Що е тук? За много да умре, брат. И така хора, тук съм. Това е 25 епизод, че слъжи там. Сос епизод, да. Тоско, ти правиш пауза ли, бе? Какво? Ти пауза ли правиш, бе? Да. Аз те правя. Аз мисля, то за една секунда почи. Не. Yes. Ех, тенти, тенти, тенти. Тенти, тенти, бокук такъв. Ох, не. А, какво му казвам? Някак си позволи да ме болне, брат. Вай! Това ме разкъса, брат. Поди да падам. А човека го би с вълица, брат. Остана само тинчето, найс. Ето с нам уин, ето с нам уин, брат, нам уин. Ти бъд къде дойде, бе? Да ще бягай, бе. Тук хак, тук хак, бягай. Хак, не знам. Не, слабе, слабе, обърни му се, обърни му се. Не, слабе, аз съм на малко. То как смел тия букчета, то читва, бе? Не, не читва това, слага, деса. Скачи, губи! О, боже, това няма изход! Скачи! Бачи, смотри за това, е много куча с тия блокове. Или... Бърнем я в блока, джиджи. Аз имам... Давай, аз. Тъй, това е последното... Такова... Последната част на мене пари.
Значи на всички, брат. Мина. Кой колкото снима се? Кой? Ех, майка, не, сега си тъпта спитка. Има някакъв дит мен изкъл, ама вършни... Бате! Еми... Еми, тенти, това е. О! Обаче бесец. Това не ме прави, че това не ме прави много път. Аз съм се хапнем вече. Ти между другото, как му пускаш ония такова? Не знам. Байде. А ти знаеш ли? Да. А, виж като как ме бува, върна се на тези. Ах, той умрява, брат. Ах, ви има едно фено, where this pass? Уй, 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 сам се поймах. Аз ти хтирня боксите. Не така, брат. Между другото има нов сезон. А не така, брат, който да, ще му ходите да го гледате. Нещо по мазна реклама пане. Да, защото им плащат за това. Капа на вети. Капа да ти кажа, че се, да. Ай, брат, най по-бързо. Базарата аз нямам. Пъркаш? Нищо. Тъп пич. Пава, пет съм бе. Арто ще го убиеш. Това ми е ясно, че ги бие, то ми е никой му уби. Ома да, бах не сега. Да бачи от него. Че го убие. Как ще бе, брат? Как ще можеш, моят скучил, това се скача ме го пак. Да, скача се. Да, ма виж ма цели, виж ма цели, ако може цели. Спи 4 ще спи 2 съм, скача се, а не скача го. Спи 2, аз съм без спит. Я ще ще мана спи, да изчека. Я е промо спит. Да, скача се, да. Хе, браво, пай. Иди си, изпитай! АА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  Ако това беше за клипа, надявам се да харесало, който така не заради, че може да се абонирате, също така да харесате клипа и да посетите Facebook страница, защото там постава някакви различни неща, като цяло пише и на банера, нали, че ако харесате, нали, харесате и ще виждате всичко преди всички. Това се е вярно като цяло, наистина може да видите много работи и плюсове, защото като цяло, нали, когато имам примерно стрим, постам там, когато има нещо нов, не само някакъв нов клип, постам там и примерно 5 до 10 минути, даже до 20 минути може да видите, че не са по-рано от другите. И като цяло това е всичко за клипа. Канайте надолу в описанието на Спаса и на на тинтито. Така че да, като цяло това е. Ако питате какъв ранг съм, ранка ми е VIP. Довиждане и до следващото видео.